сега е време да платим за всичко, което различните групи договориха през изминалата седмица. Така започна последният ден от преговорите между партиите за съставяне на кабинет. Политиците си стиснаха ръцете, че минималната работна заплата трябва да се увеличи поне до 700 лева. Данъците на практика остават непроменени за до година, което означава, че понижената ставка на ДДС заради пандемията също се запазва. От БСП настояват за внимателен подход и прилагане на европейски опит при формирането на бюджета. Българската държава последните 2-3 години е държавата, която отделя най-малко средства от брутния си вътрешен продукт да решава социални и икономически проблеми, което не е приемливо и ние все пак съобразявайки се според нашата черга, трябва да се простираме така, че ролята на държавата да бъде засилена. От БСП и Има такъв народ предлагат данъка добавена стойност за някои храни да се намали. Двете партии се обединиха около идеята да има семейно подоходно облагане, което включва и помощи спрямо броя деца. От партията на Трифонов искат още да отпадне данък уикенд и лихвите върху депозитите. Имаше в началото на годината редица работни групи, които под, така да се каже, ръководството на Министерство на финансите. Мисля, че е време този процес да завърши. Със сигурност ще и облекчи административно процедурите, а и съм убеден, че ще доведе и до по-висока събираемост на данъчни приходи. От Демократична България настояха за одит на КТБ. Искат и социалните мерки да останат. Считаме, че от първостепенно значение са тези, които са свързани с справяне от последствията от COVID-19, като смятаме, че мерките 60 на 40, 80 на 20 и подобни, ако ще се разработят, трябва да бъдат запазени. Разбира се, с оглед резултатите до момента е необходимо да се приложат дребни промени, но като цялостно смятаме, че трябва да бъдат запазени. Партиите се договориха за отпадане на спорната наредба Н18 през пролетта. Дефицитът в бюджета, който предвиждат от партиите, е между 3,5 и 4,5%.